на съвета чух неща свързани с коалиции, с по трима, четирима отиваме, не знам си какво. За мен това е много гадно на този етап. Коалициите са много важна част от Survivor, но не и сега. Не на този етап. Крум, извини, после за това нещо. Аз не съм правила коалиция, аз просто Ели се чувствах най-близка и питах Ели за кого ще го слуша, аз мисля, че за мене. Тя каза, аз мисля, че за мене. Излати дойде при нас, питахме какво мисли. Тя каза, че единствен, който няма кеф е Крум. Ето просто бяхме и трите на едно мнение, не че сме се опитвали да правим коалиция. Ако исках да съм манипулаторка, аз знаех Светлио кого ще номинира. Той ми каза, че номинира Мария, защото не е го кефи, защото всичко, което той се изказа като аргументи, ми оказа и на мен още фотката и да наива да насам след когато се спечели имунитета. Беше ясно. Той даже ми каза, бъди сигурен, че добег женски дуел, бъди убедена, че ще си или ти или Ели, няма кой просто друг. Аз вика ми, окей, той вика, номинира Ели. И аз казах, не Ели ми е приятелка, никога няма сада срещу нея. Аз знаех, че ще съм номинирана така или иначе. Смисъл, просто нямаше кой друг и го разбирам. Яд ме, че не имах достатъчно време да се докажа и днес ще се опитам на играта на максимум от себе си и не искам никой от нас да си тръгва, но това ще се случи и ако съм аз човека, it's fine, те са го решили.